Ами за жалост изпуснахме две точки домакински, които можехме да вземем и така недобър матч, според мен, лично мое мнение, за нас. Предвид, че изпуснахме две точки от тая гледна точка. Затвърждаваш тази тенденция от дълго време много трудно в стара сграда домакински срещи. На кого отдаваш? Аз и да я затвърда и да не, те резултатите показват. Наистина, че играем по-трудно. Не съм аз човека, има треньори, които ще коментират. Но може би наистина отбори се затварят, но ние трябва да се нагодим на този начин на игра, защото по принцип всички изключения на ЦСКА, Левски и Лудогорец може би ще играят отворено, другите нормално се затварят и ние трябва да свикнем по този начин обаче да спечелим и мачовете тук. Психологически ли е проблема в Стара Загора, когато са двобоите, тъй като някаква обремененост ли, какво се случва, когато излезете тук? Не, поне според мен, поне върху мен няма такава обремененост. Играем си нормално, както играем и навън. Виждате, не с два пъти гредата и накрая отиде в техния състезател. Нали, не оправдаваме само с късмета, но трябва да работим повече и да се опитаме да побеждаваме и домакинските мачове. Тренировате даде за пример, че се бориш за всяка топка от началото до края на двобоя, някои от футболистите, очевидно и според него, не правят това. Треньора, ръководството ще дава оценки на футболистите. Аз казах, сигурно няма може би да играя всички мачове, но в които влезна ще така ще се раздавам до край и колкото мога да помагам на отбора.